Бразилия, Хърватия и Германия. Ето всичките. Залагайте долу в коментарите кой ще спечели световното според вас. Аз залагам на Португалия. Знаете защо. Пишете. Така. Ето и играта. Това е изобразена така. Като играта. Ето. Тук се закача една врата. Ето е вратата. Тук се закача. Ето. Тук се закача вратата. Тук. Избирате си един топчо. Аз сега взех произволно и трябва той да се тупне и тук, да кошира, да влезе в вратата и ако е възможно ще падне в някой топчо, който има съответните точки. Ето. Да, не съм добър в това. Да, има някои точки, които не носят никакви точки. Ето трябва, сега ще ви покажа. Като Бразилия не носи точки, Перу не носи точки, Мороко не носи точки, Коста Рика също не носи точки. Ето, Коста Рика също не носи точки. И ето ги тия. Тия с точките са отгледени от зелено. Да. Отгледени са от зелено и така се виждат кои имат точки. Ето, например, Португалия 5 точки, Белгия 15 точки и Швеция 10 точки. Има и България. Да, тя не участва в световното, ама те са я сложили. И при събирането на 32 точки ви се дава България, както и печат от Канфонд. И тук, ето тук, място за печат при събрани 32 топчовци. Просто да го покажете на касиера и на касиерката и ще сложи печат и една България. Тук е един печат и една България. Да, печат България, печат България, печат България. Видяхте играта, също ако се чуете как да разберете коя е следващата държава, която участва в световното или от колко часа, вземете си телефона, отворете Google, напишете програма Световно първенство 2018. Излиза ви. Утре, днес, на живо сега. Винаги са от 3, 6 и 9 часа, мисля. Мисля, че беше така. Да, от 9 часа беше. И да, това исках да ви кажа. Както и пишете, аз това вече го казах, да пишете още кой иска да спечели световното. Пишете всичките.